Gypsy Beats Production. Поздрав за Криси и Јануш, за шампионите од Кошарник. Идва двама шампиони, Криси и Јануш, башта и син. С конете Барон и Виктор, на терена всички ги знаят. Като тргнат, грми земјата, няма кој да ги спре. Којто тргне срещу тях, шанс почти няма. Вали грми, башта и син, силен отбор, срце и сила имат много. Барон тегли и няма задна, Виктор тегли само напред. Всички гледат и се чудят как така пак печелят, но истината е една, те са родени шампиони. Вали грми, душманите говорят, нека гледат и да мислят, но на терена всички знаят кој печели.